Здравейте, аз съм Зори, това е любимата ми месечна кутия и това какво е съдържанието и през юни месец. Goodbox. Знам, че видеята ми често звучат като спонсорирани, но никой не ми плаща да говоря хубави неща за Goodbox. Това е реалното ми мнение и впечатление, които споделям с вас. И първото ми впечатление за този брой е, че това е празна опаковка. Защото Настя толкова обича тези биопълнозърности солети от ръж, че нямаше никакво търпение мама да разпъва стативи и софтбоксове, за да снима. Разкошни солети купували сме и ще купуваме отново. Следва нещо, на което Гена пък имаше включване, но той беше по-предвидлив и каза, няма да се види, че липсва един, наистина не се вижда, че липсва един. Това са Балев биобомбони с гуарана. Съдържат мед, бадем и гуарана, горчив шоколад. Харесват ни. Или поне на него му харесват. Аз си гризнах съвсем мъничко с предните зъби, защото гуараната не е препоръчителна за бременни. Всякакви други такива варианти обаче са идеални за държане в чантата, в джоба, в жабката на колата, за онези моменти, в които направо ви става зле от глад и в които кръвната ви захар пада и трябва да хапнете веднага нещо. А също така и за онези моменти в офиса, в които имате чувство, че мозъкът ви спира, и трябва да го подхраните, за да тръгне отново, да му дадете някакво гориво. Продължаваме с VIP Slim Tea, който за съжаление аз няма да мога да използвам, защото съм в категория бременни, после ще бъда в категория кърмачки, но мога да ви уверя, че съставките съдържа само естествени билки и растения и първата съставка, корен от грамотрън, бях попаднала, че е изключително ефикасна при отслабване. Дамите споделяха опит, че дава прекрасни резултати, но още нещо любопитно е, че корена от грамотрън се препоръчва при хемороиди. Има го в таблетките, билковите таблетки на доктор Тошков. Не знам доколко са ефективни те. Този чай обещава да стимулира бързото освобождаване от шлак и токсини, да тонизира, да оптимизира метаболизма и масната обмяна, да изведе излишните течности и да допринесе за общото укрепване на имунната система. Както казах, аз няма да мога да го използвам, но ще го дам на човек, който ще го оцени. Тази кутия ще бъде повече от обичайната радост у дома, защото аз не мога да консумирам и това, а то е Aloe Vera King на OKF. Изглежда ето така. Бременни и кърмачки не трябва да консумират алое заради възможни тежки алергични реакции на плода или на новороденото и малко бебе. Което може само да ме натъжи, защото аз страшно много обичам алое и се чувствам много добре с него. Открих го по време на командировки, на мен ми става много лошо по време на пътувания, много зле ми става в кола и на всяка бензиностанция си купувах алое. Така ми стана и една от любимите напитки. Тази лъжичка е част от една любима на Goodbox кауза и тя е на социално предприятие Самаряни, с което целогодишно се подкрепят различни каузи, 50% от реализираната печалба са за деца и семейства в риск. Една малка и красиво опакована мостричка за еднократна употреба на нощен, натурален нощен крем с арган и макадамия. Казвала съм нееднократно, че аз не използвам кремове, но пък Гена ще оцени. Пълноразмерен туалетен сапун за лице и тяло с интензивно увлажняващо, подхранващо и антисептично действие с бадемово масло и карите за допълнителна хидратация, подходящо за всеки тип кожа. Още нещо за Гена. Той е почитател на такива ръчно направени сапуни. Както се убеждавате, красотата на тази кутия е в това, че е семейна и има за всеки го по нещо, независимо от възрастта му. И след като ще споделя толкова много продукти, има два, на които аз лично много се зарадвах. Това е биоментова вода. И е на Ермина Био, което означава, че може да се пие. Каквато е любимата ми розова вода и водата от лавандула. Нещо любопитно за ментовата вода, освен че освежава и всички прекрасни въздействия, които има върху организма. Миналата седмица Гена имаше изключително силно главоболие, буквално мигренозна атака с гадене, топли и студени вълни,
дразнене от светлината и продължи около 5 часа, в които трябваше да стои на тъмно. И през това време аз разрових информация и попаднах на това, че лавандула и мента много помагат при такива състояния. За съжаление, у дома нямахме нищо ментово, нито масло, нито чай, нито дори някакъв мехлем. Пробвахме с лавандула и Гена каза, че съм прекалила с дозата, защото миризмата е била много силна, но пък наистина му помогна да се почувства малко освежен. Надявам се да не се налага да използваме ментовата вода точно по този повод, но аз ще се радвам да я опитам. Сега му е времето да я опитам, докато съм бременна, защото още нещо любопитно е, че мента и ментови продукти намаляват производството на кърма и затова са, ако не противопоказни, то желание за избягване, ако кърмите. До тогава има време и смятам да и се насладя. И още един пълноразмерен продукт, който изключително много ме радва, защото аз съм извънредно голям почитател на маслата. Имам цяла колекция от растителни и етерични масла, които смесвам и нанасям на кожата си спрямо нуждите й. Използвам за коса, за омекотяване на тялото и за какво ли не. Мисля, че би ви било любопитно видео с колекция от моите масла. Да се надяваме, че ще успея да го снимам в следващите седмици, но да се върнем върху ето това авокадово масло, което е специално издание за Goodbox. Компанията, която го произвежда е A for Avocado. Някъде не произнесах нещо правилно. А авокадото е подходящо за хидратиране, успокояване, изглаждане, против стареене и предпазване от слънчеви лъчи с естествен слънцепредпазен фактор от 15. Това, което особено ми харесва, е тъмната опаковка и този капкомер или дропър, зависи как му казвате, дали използвате чуждицата или българската дума, което предпазва от оксидиране под въздействието на слънчевата светлина, тъмната опаковка и от навлизане на бактерии, както и позволява лесно дозиране на продукта в ръка, просто идеална опаковка. С радост го включвам като ново попълнение в колекцията си. Това беше и последния продукт за този месец. Всеки един ще бъде оползотворен с радост, но ще се радвам да ми споделите в коментарите кой от тези продукти най-много ви зарадва или развълнува вас. Или кой ви беше най-любопитен. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се в него да е имало интересна или полезна информация. Абонирайте се за канала за нови и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно и ще се видим отново в следващото видео. А вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!